На 8 май в професионална гимназия по химични и хранителни технологии професор доктор Асен Златаров за втори път през тази седмица отбелязахме Гергьовден. Възстановяването на народни обичаи е вече традиция на нашето училище. От началото на 2013 година клубовете по проект Успех, проекти за миналото, отразявам живота в училище и работилница за здраве възстановиха обичаите с орвакане, Василевден, складуване и тлака. Идеята за отбелязването на Гергьовден възникна заради клуб Работилница за здраве, сподели госпожа Никова, ръководител на клуб "Отразявам живота в училище" и пиар на гимназията. Ръководителите му решиха втората представителна изява на клуба да бъде Гергьовденска трапеза. Ние, ръководителите и участниците в другите клубове, също се присъединихме към инициативата им, но като издирихме традиционните обреди на Гергьовден и се постарахме да ги покажем. Рано сутринта група ученици и учители са ходили по росна трева, както повелява традицията, за да бъде човек здрав през цялата година. След това в двора на гимназията под големия дъб бе вързана Гергьовденска люлка, на която всички желаещи можеха да се полюлеят за здраве, както и момчетата да полюлеят момичетата, които харесват. Гостите на събитието имаха възможност да се включат и в обичая тегляне на кантар за здраве. Присъстващите научиха, че писателят Цанко Църковски е участвал в подобен ритуал, записал го той в дневника си през 1892 година. Беше поднесена и друга любопитна информация за гергьовденските обичаи. Можете да се полюлеете на нашата люлка просто за здраве, без да е необходимо да показвате любимия или любимата. Но ако някой желае, може да покани момичето, което харесва, да го полюлее и така да му покаже предпочитанията си. В много краища на страната се прави и гергьовденско ладуване, на което девойките гадаят за кого ще се омъжат. В нашето училище през 2008 година този обичай по Гергьовден е бил разиграван. Друг обичай, характерен за този ден, е тегляне на кантар за здраве. Писателят Цанко Църковски е записал в дневника си, че през 1892 година при пребиваването си в Средищи е участвал в подобни ритуали, като е тежал 48 муки или около 58 кг. Накрая всички гости и участници похапнаха от Гергьовденската трапеза, за която участниците от клуб Работилница за здраве бяха подготвили. На трапезата имаше печено агнешко бутче, дроб сарма, гергьовденска пита във формата на агне, пролетна салата, великденски кораби и много други. Естествено, че имаше и гергьовденски хора и песни, както и на истински Гергьовден.